Подаването на съдебни искове срещу Бедиузаман Саид Нурси и преследванията и арестите, насочени към неговите ученици от НУР, продължиха през цялата 1953 година. В съдебното производство, открито в окръжния наказателен съд в Самсун, покойните Мустафа Сунгур и Хюсейн Юджел бяха признати за виновни. Бедиюзан обаче беше оправдан. Във вестниците от този период се вдигна голям шум и започнаха да се публикуват неоснователни обвинения. В Денизли Чеврил в последствие бяха арестувани 8 ученици от НУР. В района на Егирдир и Спарта започнаха последващи разследвания и проверки.